Здравейте! Казвам се Йоана Донева и съм основател на Фондация Младежи за развитие и устойчиви цели. Написахме проекта Климатична осъзнатост и подготовка за бедствия и аварии сред младежите, тъй като вярваме, че точно те могат да бъдат двигател на промяната. Нашата мисия е да повишим осведомеността и практическите умения на младите хора. Искаме да постъпват уверено и отговорно, когато се сблъскват с подобни предизвикателства. С проекта също насърчаваме участието в доброволчески инициативи, свързани с опазването на околната среда и обучения за реакция при бедствия, аварии и кризисни ситуации. Давам думата на доброволците от Спасителен клуб за бъдеще Варна. Подготовка за горски или полски пожар. Доброволците трябва да са облечени подходящо за тяхна безопасност. Носете дрехи от естествена, а не синтетична материя, ръкавици подходящи за висока температура, предпазни очила, маска, обувки подходящи за висока температура. Изпълнявайте командите и насоките на пожарникарите на терен. Действия при наводнения. При наводнения трябва да се евакуираме на по-висок етаж или място. Това могат да са покрив на сграда или хълм. Не влизаме в мазета, а ако сме в сграда, затваряме врати и прозорци. Не шофираме и не преминаваме през наводнени улици. Действие при земетресение. При земетресение трябва да намерим подходящо място. Тези места могат да бъдат до легло, маса, до някаква стабилна мебел и добре захваната. Трябва да застанем на колене и да си предпазим главата с ръце. Заставаме на колене, за да сме максимално стабилни. Когато сме клекнали, има шанс да паднем по този начин. Затова заставаме на колене. По този начин се предпазваме, като се опитваме да си защитим главата. Това е важно, когато не може да излезем от сградата в рамките на 10 секунди. Трябва да запазим самообладание и да намерим безопасно място. Не заставаме под падащи предмети, рафтове, секции, които имат много джунджурии. Не трябва да заставаме под предмети, които могат да ни паднат на главата и това да ни попречи да се евакуираме. Аптечка. Аптечката за първа помощ трябва да бъде оборудвана в зависимост от типа на инцидентите, при които би послужила, и броя хора, които ще обслужва. Съвременните стандарти за окомплектоване на аптечки предполагат в тях да се поставят лични предпазни средства, превързочни материали и средства за оказване на първа помощ без медикаменти. Всички специфични лекарства, които може да са ви необходими, може да поставите допълнително в аптечката след консултация с личния ви лекар. Обаждане на спешен номер 112. Наберете 112 от стационарен или мобилен телефон. Уточнете местоположението си. Ако сте в населено място, посочете името му. Ако сте извън населено място, дайте възможно най-точна информация за географското си положение. Път, местност, ориентири. Формулирайте кратко причината за обаждането си. Например, медицински инцидент, пожар. Отговаряйте кратко и ясно на въпросите на оператора. Безсъзнание. Безсъзнанието се предизвика от нарушена функция на мозъка. Обикновено пострадалият е отпуснат, с затворени очи и не реагира на звук, дразнение, болка. Освобождаване на дихателните пътища. Отвеждане главата назад и повдигане бърдичката нагоре. Провери за дишане. Провери пулса. Стабилно странично положение. В
стабилно странично положение се поставя човек, който е в безсъзнание, но с нормално дишане и сърдечна дейност, за да се избегне опасността от спонтанно задушаване или повръщане. При безсъзнание и така нареченото гълтане на език или по-скоро отпускане на корена на езика, който запушва трахеята, какво трябва да направим? В тази ситуация трябва да изведем езика да се прибере. Това става, когато сложим ръката си върху пострадалия, едната на челото, а други два пръста под брадичката и трябва да изведем главата назад. Сега ще подпра тук така, този манекен. И когато това извеждане на главата се случи, тук може да видим, че има освобождаване на дихателните пътища. Не бъркаме с пръст, с лъжица, с нещо в устата. Не бъркаме. Реално не може да извадим езика физически от устата. Всеки от вас може да види, когато изведе главата си напред, как се затруднява дишането. И съответно, когато изведе главата си назад, как дишането се освобождава и става по-добре. Кардиопулмонална ресуситация. Ако попаднете на човек, който е паднал и не реагира, се уверете, че мястото е безопасно. Огледайте се. Вашата безопасност е на първо място. Проверете дали реагира. Разклатете леко раменете и попитайте, добре ли сте. Ако няма реакция, извикайте помощ. Обадете се на 112 или помолете някой да го направи. След това проверете дишането. Ако човекът не диша нормално, започнете сърдечен масаж. Поставете дланите в средата на гърдите, една върху друга и натискайте ритмично, около 100-120 пъти в минута с дълбочина 5-6 см. Ако умеете, направете 2 обдишвания след всеки 30 натискания. Използвайте маска за обдишване. Ако има и други хора, които знаят как да правят кардиопулмонална ресуситация, може да работите заедно, като единият обдишва, а другият прави сърдечен масаж. Извършването на компресии е уморително, затова може да се разменят и позициите в края на цикъла 30 компресии, 2 обдишвания. Ако наблизо има автоматичен външен дефибрилатор, включете го и следвайте гласовите указания. Първа помощ с автоматичен външен дефибрилатор. Първа помощ с автоматичен външен дефибрилатор е животоспасяваща мярка при сърдечен арест. Бързото започване на кардиопулмоналната ресуситация и ранната дефибрилация увеличават шансовете на пострадал с внезапна сърдечна смърт 50 до 70%. Автоматичният външен дефибрилатор е портативен електронен апарат, който може да открие потенциално опасни нарушения в сърдечния ритъм и чрез прилагане на електрически импулс да върне сърцето в ефективен режим на работа. След включване, автоматичният външен дефибрилатор извършва проверка на компонентите и системата си и ако няма нередност, е готов за работа. Повечето автоматични външни дефибрилатори подават звукови команди и същевременно ги изписват на екран за всяка от следващите стъпки на действие. От оказващия първа помощ се изисква да следи инструкциите и да следи околните да останат на безопасно разстояние. Никой не трябва да докосва пострадалия по време на анализа и шока. Продължавайте компресиите, докато пристигне помощ или човекът започне да диша. Помнете, силно, бързо и без прекъсване. Всяка секунда спасява живот. Задавяне.
Ако пострадалият се е задавал и издава звук, окуражавай го да кашля. Провери в устата, не бъркай насляпо. Наведи пострадалият напред и нанеси до 5 удара по гърба между лопатките. Отново провери устата. Рязко притискаме по метода на Хаймлих на 2 пръста над пъпа. Ако си сам и още не си се обадил, обади се на телефон 112. Малки повърхностни рани. Винаги използвайте лични предпазни средства. Промий раната с вода или кислородна вода. Подсуши и превържи. Слагаме марля. Бинтоваме. При по-обилно кръвотечение слагаме и тампон. Следващите до 72 часа наблюдавай раната. Имобилизация при счупена ръка. Ако подозирате изчупване на ръка, запазете спокойствие и помогнете на пострадалия да не движи крайника. Проверете за кървене. Ако има, спрете го с натиск и стерилна превръзка. Използвайте готова шина или подръчни средства, дъска, списание, пръчка или твърд картон. Подложете мека тъкан между шината и ръката, за да избегнете болка и натиск върху кожата. При фрактура на предмишница поставете шината от длънта до над лакътя. Обездвижете китката и лакътя.
При фрактура на мишница поставете шината от рамото до под лакътя и обездвижете лакътя и рамото. При фрактура на рамото или ключицата сгънете ръката под прав ъгъл и я поддържайте с триъгълна кърпа или шал, прибинтовани към тялото. Фиксирайте ставите над и под мястото на счупването. Превържете стегнато, но без да спирате кръвообращението. Проверете пръстите. Трябва да останат топли и розови. Ако посинеят или изтинат, разхлабете превръзката. Не се опитвайте да намествате костите. След като имобилизирате крайника, осигурете покой и потърсете транспорт до най-близкия спешен кабинет или ортопедичен център. Имобилизацията предпазва от болка и усложнения. Действайте спокойно и уверено. Използване на триъгълна кърпа за превързване. Правоъгълен триъгълник с размер 96 на 96 на 136 см от естествена тъкана материя. Универсален превързочен материал, който може да се използва за превръзки на рани и обездвижвания на наранени кости и стави. За удобство на използване е сгъната на лента. Кръвотечение от носа. Наведи пострадалия напред. Притискай ноздрата, от която тече кръв, за 10 минути. След 10 минути провери дали кръвотечението е спряло. Ако не е спряло, повтори притискането още до 2 цикъла от по 10 минути. Ако кръвотечението не спре след третия цикъл, заведи пострадалия в спешен център. Сложи студени компреси на челото и тила на пострадалия. Ако пострадалият е дете, напомни му да диша през устата. Шок. Шокът е физиологично състояние на организма, при което не достигат достатъчно хранителни вещества и кислород до мозъка и клетките на тялото. Може да бъде съпроводено от ускорен отслабващ пулс, ускорено повърхностно дишане, бледа кожа, студена пот, умора, апатия, неадекватност, замаяност, гадене, повръщане и други. Премахни причината за шока. Постави пострадалия да легне. Повдигни краката на пострадалия. Разхлаби дрехите. Успокоявай пострадалия. Контрол на дишане и пулс. Завий пострадалия. Няма от какво да се притеснявате. Сега ще дойде медицинска помощ и ще ви помогне. Всичко ще бъде наред. Чрез настолната игра климатична фреска, младежите проследиха връзките между човешките дейности и последиците им върху климата. Те видяха как дори дребни действия могат да се отразят на природата и да допринесат за екологични рискове.
Играта ги насърчи да мислят системно, да търсят решение чрез сътрудничество и да осъзнаят, че само с общи усилия можем да изградим по-устойчиво бъдеще. Той не ме чува. Проверяваме дали има нещо в устата, дали са му отворени дихателните пътища, дали има някакъв проблем. В случая чувам, слагам ръката едновременно, няма дишане. Проверявам пулс, няма пулс, не ми отговаря, този човек е в безсъзнание. От тук нататък почваме да правим сърдечен масаж. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.